Уважаеми народни представители, госпожо Петкова, ние неколкократно предложихме решения за изчакване покачването цената на тока. Но КЕВР ясно показа, че увеличи цените. Искахме... Не от място, моля ви. Да, но... Момент. Бих искал... Това е едно решение... Бихме... Тишина, през последните 12 години бяхме свидетели на постоянни манипулации и машинации за пропуски в сферата на енергетиката. Бяхме свидетели на... Да. Това, което искам да кажа е, че... Добре, няма да ви... Прощавайте. Извинявайте. Това е от мен. Приятно. Благодаря. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, първо приветствам младия колега, който намери сили да излезе на тази трибуна и да се опита да се представи. Убеден съм, че следващите пъти ще бъде много по-добре представен и много по-добре от тези, които сме били дълги години тук. Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители, простете, изгубих си мисълта. Това, което исках да кажа, е, че ние ясно заявихме нашите намерения за намиране на решение, но въпреки това КЕВР увеличи цената за отопление през зимните месеци. Това е една демонстрация, а не необходимост. Не от място, моля ви. Това е демонстрация на едни безчинства и посегателства върху българския пенсионер. През последните 12 години власт имащите чрез многобройни машинации и манипулации успяхте да пропуснете реформата в сектора енергетика. Обещанията ви нито повишиха реално доходите на домакинствата, нито позволиха на най-уязвимите и социални да преборят прага на бедността. Вместо това, ние непрестанно слушахме хвалебствия и лъжи за стабилност и благополучие. Такава стабилност, уважаеми дами и господа от опозицията, че днес сме пред една невиждана криза. Криза в електроразпределението, енергопроизводството. В крайна сметка управлението ви доверие до една провалена реформа в сектор енергетика, неправилно функциониращи регулатори и овластяване на определени олигархични кръгове. Да се надяваме това да бъде до тук. Благодаря ви. Благодарим, господин Василев.